Продължаваме темата за розовото масло и това дали има опасност то да бъде класифицирано като опасен химикал. Наскоро Европейската комисия предложи именно това – етеричните масла да бъдат категоризирани като смеси, а пък това заплашва българското розово масло да попадне в клас опасни продукти. Тема да коментираме с евродепутата Атидже Алиева-Вели. На този етап има предложение на Европейската комисия, което излезе в края на миналата година за изменение на един от регламентите, който засяга и класификацията и етикетирането на етеричните масла. Факт е, че все още в Европейския парламент реалната работа с измененията и предложенията по това предложение не са започнали. Но ако бъде прието в този вид, заплаха за розовото масло съществува дотолкова, доколкото то ще се категоризира като опасен химикал. Защото комисията предлага етеричните масла да се разглеждат като смеси, вместо до сега като вещества. Което означава, че ще се изследват всички компоненти, съдържащи се в розовото масло. Откъде идва опасността? Опасността идва от определени компоненти, които биха нарушили функциите на ендокринната система, но сами по себе си, не в комбинация за розовото масло. Което пък означава нов ред на разрешение, употребата, класификацията, етикетирането и пак стигаме до инвестициите, за които и преди малко говорихме. Аз вярвам, че ще успеем да защитим емблемата на България. За мен това е емблемата на България, розовото масло. По думите и позиция по темата, освен България, вече са взели страни производители на розово масло, като Франция, Германия, Нидерландия, Испания и Италия. Подобно предложение имаше миналата година за етикетирането на вината, където отново с общи усилия между държавите, които бяха най-силно засегнати от това предложение за етикетиране на вината, успяхме да предотвратим една такава опасност и вината да бъдат етикетирани като опасни. Така че се надявам наистина на положителен резултат и на спокойствие на нашите производители и преработватели.